net nog op de markt gezet. Ik heb hier staan, probeer maar. Waar is dat toch? In Michalis. Daar? Opa! Pukal ya? Ne diyorsun pukal? Hey, gaz. Yeah.
Ти да валите? Да, ти се лесни. Двойните? Да. А, ти се лесни. Ти си дял, ти си им приятел. Ева да? Си искаш се нека подобре. Това то няма тренер с кокът. Аз как ги, как бе, какво ми дек си изпаших бе? Всичко е психикал, бе. Викам какви сте хора там.